Кой намери още за плакати? Десно. Ела. Чиста вода, здрава земя! Чиста вода, здрава земя! Чиста вода, здрава земя! Чиста вода, здрава земя! Чиста вода, здрава... Написано остава, коментираме. Знам,
директно те тук долу. И клиниката, и там. Виждам под Не на шистовия газ! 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 Техниката е най-важният момент. Поддай бутелята на апарата и ще ги пускай. Не на шистовия газ! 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 Здрави деца! Чиста вода! Чиста вода! Шумен избра! Здрави деца! Чиста вода! Шумен избра! Здрави деца! Шумен избра! Чиста вода! Шумен избра! Здрави деца! Шумен избра! Чиста вода! Шумен избра! Здрави деца! Не на шистовия газ! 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 Разпределете плакатите да не се един до друг. Елате при нас! Протестът е за вас! Елате при нас! Протестът е за вас! Елате при нас! Протестът е за вас! Елате! Няма да ни има нас! Не шистовия газ! Няма да ни има нас! Не шистовия газ! Няма
чиста вода, шумени здрав, здрави деца, шумени здрав, чиста вода, шумени здрав, здрави деца, шумени здрав, чиста вода, шумени здрав, здрави деца. Областния управител на област Шумен, как да информира своите жители и жителите на областната управа какво и как ще се проучва и добива в Шуменска област. Дали той е информирал някой, знаем ли какви проучвания се правят различни на закони по света на хората в Шуменска област. Господин управител, вие бяхте по-вече решаването и как ще живеят хората от тази област. Имате ли да разгледате сметките и да кажете гражданите какво ги очакват? Защото гражданите за тук в момента сега ви казват, че не искат да се добива шистата на територията на Шуменска област. Не шистите казвате това. Не на чистовия газ, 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 не на чистовия газ. Чиста вода, Шумен избра, здрави деца, Шумен избра, чиста вода, Шумен избра, здрави деца, Шумен избра, чиста вода, Шумен избра, здрави деца, Шумен избра, чиста вода, Шумен избра, здрави деца. Шумен избра, чиста вода, Шумен избра.